Кале, честит рожден ден! Обичам те от 30 май от 15 часа и 1 минута. Искам да си много здрава, много щастлива и винаги те очакваме и тук. Здравей! Честит рожден ден! Да си много здрава, много щастлива, по-бързо да си дойдеш в България. Обещавам, че ще си намерим мъж според очакванията. За работа не знам, ама за мъж ще постараем. Бъди много щастлива. И си идва и те чакам за сватбата. Честит рожден ден, Како! Да си много жива, много здрава, много щастлива. По-често се виждаме, виж колко беби имаме. И те, и да, вече се изчепваш от всички казваш. Много те обичам, много ми липсваш и да. Happy birthday! Какво да кажеш, ти си с много поет. Сестричке, честит рожден ден! Тихо и няма да пееш. Айде. Давай. Кале? И те всички други ти го пожелаха. I love Калина. Цялото семейство обича Калина. Всички я обичаме.